Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и това са любимите ми продукти за последния период. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Става въпрос за месец октомври, който излетя супер бързо. Знаете, че ще се съгласите с мен, че като тръгнат децата на училище и просто времето върви адски бързо и много динамично. Но разбира се, ние жените, които обичаме да се гримираме и да се грижим за себе си, винаги намираме време за това, независимо колко сме заети. Сигурна съм, че ще чуете интересни неща, така че моля ви останете с мен, за да си говорим на любимата тема. Първият продукт, за който искам да ви говоря, е Glow Tonic-а на Pixi. Това е, предполагам, продукт, за който сте слушали много. Най-малко сте чули от моята любима Деси, от Деси Talks. И всъщност причината аз да го имам този Glow Tonic е точно Деси. Тя поръчвайки на себе си, поръча и на мен още през лятото. Но аз, тъй като много пътувах, правех си изкуствен тен и така нататък, нещо се случваше по лицето ми. Не можах да започна да го пробвам, да го тествам как ще се отрази на лицето ми. Всъщност, след като се поустановихме в София септември месец, започнах да го ползвам сутрин и вечер по препоръка на Деси, по-предпазливо, защото, нали, разбира се, с всеки нов продукт трябва да усетим как се отразява на кожата ни. Най-вече идеята ѝ беше да съм предпазлива, защото основното, нали, най-забележителното нещо на този продукт е тази 5% гликолова киселина, която съдържа, благодарение на която се ексфолират мъртвите клетки от лицето. Това мръси да беше много сладко. Благодарение на която се извършва така една нежна нежно ексфолиране на кожата на лицето. Ах, ето, виждате как, като е тема, която не ми е, не се чувствам сигурна и заеквам. Но всъщност аз отлагам 2 месеца да ви говоря за това нещо, просто защото единственото, което мога да застана и да ви кажа, е: това е супер! Направете възможното по най-бързия начин да си го купите. Ако да си го купите, разбира се, от сайтовете, които предлагат, а те са много. Ако се чудите откъде, пишете ми отдолу, ще ви пратя линкове, доставяте до България. Нали, по моя си начин, просто вземете го, защото никога кожата ми не е била в толкова добро състояние. Никога, поне през последните години, аз всъщност се гримирам от около 10 години, използвам активно и спазвам стъпките, които трябва да се спазват по време на грима, то тогава смятам, че беше малко така наивничко от 20-та ми година да се гримирам по начин, по който 2-3 часа по-късно нямаше нищо на лицето ми, но все пак едно време и такива бяха продуктите, с това разполагахме в България, не знам как е било по света, но идеята ми е, че, разбира се, тоника е част от грижата за лицето, която особено след 40 смятам, че няма как да пропуснем, и няма какво да е друго, благодарение на което кожата ми напоследък да е толкова добре. Няма парабени, не е тестван върху животни и наистина кожата изглежда супер свежа. Супер свежа и супер глоу, и ползвам го сутрин и вечер след почистване на лицето. След премахване на грима, след измиване вечер с някакъв измиващ препарат за лице, и след това всъщност с този тоник си минавам лицето, което е преди серума и преди крема ми вечерния за лице. Стана много дълго, обаче просто наистина е нещо прекрасно. Тъй като сме още на грижа за лицето, няма как да не спомена и крема за околоочния контур. Обикновено ме питате какво ползваш около очите за околоочния контур. Това ни е над 40 болната тема с линиите, които са около очите. Бръчките наистина са супер неприятни, но все още не мога да събера кураж за някаква такава интервенция. Надявам се да изобретят нещо, което да е, как да кажа, да стане нещо, което да се използва така, без да,
без да се налага нещо, кой знае какво, хирургична някаква намеса или по някакъв начин нещо специално слагане. Надявам се на някакъв вълшебен продукт, който го намазваш и ти оправя кожата около очите. Със сигурност ще стане и това скоро време. Но този крем около очите, който ползвам аз, е корейски продукт и е Fermentation Eye Cream. Специално е за анти-ейдж, специално е за против бръчки около очите и съдържа такива ферментации на бифида, на не знам си какво описани тук, серамиди и наистина много интересен продукт. Той е бял като крем, гъстичък е, но от топлината на лицето и между пръста, нали, с пръста разнасяйки го, се разтапя и някак си се изсмуква от кожата около очите, като я хидратира прекрасно и много-много ми харесва. Много ми харесва този продукт. Супер, чудесен, бентон. Да поговорим за фондютена, който ползвах през последния месец. Борбата беше голяма. Борбата беше голяма с този фондютен на The Ordinary Coverage Foundation. Мисля вече да не се боря с него. Какво ли не пробвах, разказвах ви в предишните клипчета, какво ли не пробвах, как ли не го поставях. Не и не е много тежък за моето лице, просто най-вероятно е създаден за кожи без проблем. Обаче, по друга страна, за какво на кожа без проблем е пълно покритие? Никой не знае. Последно това, което установих от моите опити, е, че слагам прекалено голямо количество, трябва да се слага съвсем малко. И най-добре ми се получаваше, когато, много странно за мен, защото съм със супер мазна кожа, когато си сложа преди него на кожата това сухо олио на Tarte Маракуя Ойл, което е едно от попаденията ми от сайта на Tarte. В Инстаграм мисля, че ви бях качила снимка на нещата, които си взех от Tarte. Не, всъщност не съм качила снимка, защо не съм качила, това остава загадка за мен. От сайта на Tarte си поръчахме с Деси няколко неща, с Деси от Деси Токс. И моя късмет беше да си поръчам ето този кит, който е с продукти грижа за лице и беше в намаление 23 лева, струваше това нещо. Основната ми идея беше да пробвам това сухо олио, маракуя ойл на Tarte, което си е всъщност в тази кутия доста прилично количество. Къде пише колко е количеството, не знам. 15 мл. Доста, защото пък по принцип пълния размер е доста повече, мисля, че 75. Да продължа за фондютена на The Ordinary. Сгреших, че поръчах този Coverage Foundation, трябваше да поръчам серумния, защото от това, което чувам от повечето влогъри, серумния се представя много по-добре. Но се притеснявах малко, тъй като съм смазна кожа, да не би нещо да ми лъщи или както и да е. Повече няма да се боря с него, защото ми омръзна да правя някакви специални неща, за да работи. Побъркваме това, че няколко часа след като го сложа, супер бързо се омазнява и затова се отказвам. Много се радвам обаче на този кит от Tarte, отново да си кажа, с спрей за лице, Rainforest of the Sea, с кремчето хидратиращото също, което може човек спокойно да си тества, както и едно балсамче за устни в много приятна опаковка, такава като картонче. Много са сладки и всичкото това нещо е за 23 лева. Наистина Tarte просто ми пълнат душата, продължавам да ги следя. Днес дори отново прехвърлих сайта, да не би да има намалено нещо, което ме интересува. Общо взето, днешното клипче ще стане малко клипче ревю на Tarte продукти, обаче това е положението. Откакто получих на Tarte Shape Tape Concealer, коректора, еми Contour Concealer, Light Medium, много са го пипнали, много са го разработили.
Абе, просто е разкошен продукт. Това, което чух всъщност, вече не помня от кой. Знаете, че следя толкова много влогъри, вече не помня от кой, но беше над 40 от тези, които следя над 40, защото се сещате, за мен е важно да са хора, които са над 40, за да са ми полезни на мен. Та идеята беше на този влогър, че поставяйки шейп тейп, след това да се разнася с сух бюти блендър. Сух. И това е, което правя и аз, и наистина е супер, супер добре, защото то наистина, като е влажен, имам усещането, че повече дърпа от продукта. Когато е сух, самата консистенция на шейп тейп е такава, че не се поглъща, а в същото време много хубаво се разнася тук под очите. И много, много ми харесва. Много ми харесва този шейп тейп на Тарт. За да прекъсна малко темата Тарт, си споменавам любимата спирала за очи, която ползвам последния месец. Outrageous Curl, която е на Sephora и толкова я обичам. Не случайно пак си я купих. С малката четчица, с която можете много лесно да достигнете до вътрешния ъгъл на окото. Много я харесвам. И е толкова черна, ама толкова the blackest black. Много ми харесва тая спирала. Разбира се, не е евтина, 32 лева е, обаче си е чудесна. И имах проблем предишния път, когато я пробвах, че когато изваждах апликатора, тук всичко ставаше, защото е много пълна с продукт. Обаче сега вече явно съм се... Или те нещо са променили, или аз много съм се светнала. И дори в началото, когато ми излизаше повече продукт на четката, просто си слагах на двете очи с едно изваждане. Много страхотна спирала. В момента съм с нея на очите си, въобще аз съм си постоянно с нея. Малко ми ги следва, ако повтарям, ако изчакам да изсъхне и повтарям, но това е което пък на мен ми харесва, така че нямам никакъв проблем с слепването на миклите, чудесно се чувствам. Още един продукт от Sephora, който купих и не мога да не го спомена, е този сетинг спрей на Urban Decay All Nighter. Еми, много яко нещо е това. Наистина е уникално, обаче като ви кажа, че го произвеждат Скандинавия за Urban Decay, мисля, че вече няма да е толкова чудна цялата работа. Аз също бях много очудена да прочета, че реално това е спрей на Скандинавия. Купих си такъв малък размер, за да го пробвам. И всъщност на първата седмица бях супер разочарована, защото изведнъж спря да пръска. Просто спря, това не работеше. Обаче не го изхвърлих, супер много се... А как ли не го натисках, не може да... Нищо не пуска и супер много се ядосах. Викаме, толкова пари дал за този спрей. И накрая да ми се падне някаква бутилка, която е по някакъв начин дефектна. Обаче изведнъж реших пак да го пробвам и си проработя и супер много се... Много съм щастлива. Много съм щастлива, наистина е супер. Пак от време на време ми отказва и трябва да се молим и да се разправяме, но е чудесен, чудесен продукт. Наистина фиксира уникално грима. Ако не се лъжа, видях от тати, която го препоръчваше много и казваше, че не може да живее без този продукт. Така че, когато ми свърши и на мен, предполагам, че ще си купя пълния размер. Ще си говорим и за червила. Знаете, че ще си говорим за червила. Просто имайте малко търпение да ви кажа последно за още един продукт на Тарт. А това е уникалната ми палитра Tarte Taste Pro на Тарт, която ми подари за рождения ден. Деси Толкс, супер много ти благодаря, Деси. Невероятна е. Матови цветове. Наистина човек, когато ползва тази палитра, си дава сметка защо цената е такава. Излиза, мисля, около 100 лева. С прекрасните цветове отстрани, с които можете да си направите акцент, с красивите, работещи, раздаващи се матови цветове останали, нали, направо е върха, топли, студени. Уникалната за мен универсална палитра –
Но това, което исках да ви кажа, е, че, например, днешния грим е ето с този цвят тук долу, който се казва Trendy. Много ползвам и горния, който се казва Minx. И въобще в кутията на Tarteist Pro имаше ето това лище, което е с 4. Което е с 4 варианта на грим. Които може, описано е стъпка по стъпка как да си ги направите. Аз честно казвам, мисля, че са 8, защото ние 4 направихме, аз направих 3, Изи направи 1. Така че ние сме готови с 4D. Pro Edgy Glam, Pro Smoked, Pro Minx и Pro Trendy е това, което виждате. То няма нищо общо всъщност с Pro Trendy тук. Обаче, какво? Не винаги се случва така, както не със сигурност, като на снимката няма как да го докарам. Но забавлението е голямо, много се забавлявахме с Изабела и наистина е чудесно, че е описано. Освен с прекрасната палитра, получавате и това степ-бай-степ указание как да постигнете различна визия. Много са сладки. Надявам се да мога да ви пусна отделните снимки, защото ние като си се гримираме, се забавляваме, се снимаме. Това са неща, които не винаги стигат до вас, но сега, ако ги изровя, ще ви сложа различните визии, които се получиха с тази палитра. И просто е жестоко, страхотно нещо. Разбира се, тя Деси няма да ми подари нещо, което не работи. Наистина уникален продукт. И най-накрая ще си говорим за червила. Реално за едно и също червило, обаче в различни нюанси. Много, много съм щастлива. Говорих ви преди, мисля, че в видеото 5 червила за есента ви говорих за червилата на Faberlic. Устойчива целувка. В случая на устните ми е това 46-44 номер, което е много, много симпатично. Много симпатично. Пепел от рози. Мисля, че се вижда. Надявам се да е то всъщност. Не съм много убедена дали съм с него на устните. Имах повече, но Изабела едно държи в чантата си и така нататък. Това е което успях да събера. Тея 4, мисля, че те са общо 6 или 7. Номер 46-41. Много са носими. Много са носими. Общо взето, изключително комфортно се нанасят на устните, страхотно удоволствие да ги носите, ако обичате матови червила, аз обичам адски много. Ето това е нюд, телесният цвят. Това си е класическото червено, за което ви говорих, 46-47. Съжалявам, че не можа да събера всички цветове от серията, но просто по чантите на Изабела са. Също изключително, изключително вибриращ червен цвят. Много красив, много комфортен на устните. Устойчива целувка. Аз си ги всеки ден съм си с различно, защото супер много им се радвам. И това беше така моята мания през последния месец на тема червила. И така, приятели, надявам се, че ви беше интересно. Не забравяйте да дадете палче нагоре на това клипче. Не забравяйте да ми пишете отдолу, ако сте ползвали някой от тези продукти и какво е вашето мнение за тях. Много ще се радвам. И ще се видим съвсем скоро. Чао!